И здравейте хора, аз съм Канга и тук с мен е Неймар. 519. И днеска играем agar.io. Една забавна игра Да, доста забавна. и доста садваща. Да. И така да почваме. Всъщност иначе, нали, скиновете са доста скъпи. Да? Казвам, че скиновете са доста скъпи. Да, хора, тук, ако не се чува Канга, той тук е с мен и говорим. Не знам дали ще се чува в клипчето. Да не мислите, че говоря на никой. Но ще ви казвам, ако той нещо каже. Да, тия ми изядоха като нищо. Аз съм играл много в това, Ай, че тук са само парти тебе. Ние сме при Магаро! А? Ние сме при Магаро! Мръга Магаро, виж! Ай, да, верно. О, мага! Това реал ли? Това е реал сигурно, чек. Добре, хора, ние сме при Магарио. Много известен ютубър, който цъка. Да, той е много известен ютубър, който цъка доста agar.io. Тук някой ми писа по скайпа, но няма да гледам. Що да ме Да, и интересува на това. мен ми това. Сигурно не пробеги ги има. Да. Мен някой прасе ме гони. Колко точки си? 104. И ако искате да разцъквате с нас, може да... Нали, да ни пишете в коментарите. Да. Ало? Снимам, изчезвай. Аре, остави го. Само си духни микрофона, защо да не говориш клипа. Защо не пишеш, бе? И то... Излезе. Тук ли си, бе? То излезе ли? Да, той излезе. Ама май ще заглуши. Добре, хора, тук беше ProBG1. Да, и леко така с микрофона. Да. Но сигурно ще се чуе в клипа, няма нищо. Да. Магаро ме гони. Да. Колко точки си? Ало. Да, пробвам се да изям някаква лисица, която ви идва Магаро. Ти къде си, бе? Ого! Човек, за момент станах 404 точки и един ме изяде. Аз съм 801. Добре. И тук пак изяжда малки, но леко бъгва. И тук някаква лисица се нафиди. Трик спид. Ти как се пишеш, бе? Аз съм тук до някаква Годзила. До трик спид ли си? До кой? До трик спид. Аз също се опитам да изям. Аз съм в долен десен ъгъл. И до мен има един голям прилеп Аркаго. Фак! Изядоха ме! Пати! Много мразя тая игра. Много само. Тук ли си? Добре, аз съм на 9-то място. Да, той е на 9. На 8 си, бе. Да. Мен един ме гони по дяволите. По дяволите изядохме един. Уоу, фак! И някакъв ме изяде. Добре, аз съм на 6-то място, без да искам да се изядох ти има. Неймаре, трябва много да ме фиднеш. Неймаре! Кой си? Бягай! Кой си ти, бе? Ето, Канга! Да, виждам. Тому шмурух. Колко си голям. Лагна ми! F5, FPS, човек! Не! 4! Не, хора, добре! Клипа sadна. Ще се опитам да продължа този клип. Да. Тук има доста хора. Не, ще се спукаш. Изядоха те.
човек, нещо ми бъгна. Добре хора, нещо ми бъгна. Аз съм на много малки. Да. Човек! Бях Мен ме 2000 гонят! Не. Постижение, 6-то място там при китайците. Ама, нали знаеш, че тълата Сириус... Аз съм една малка топка. Тълата Сириус не е такова, не е китаец. Те знам, е. Не, изядоха, ма той нали е американец. И магаро е тук, е. Ама не, има само някакъв магаро. Дай, чекай, пато! Пак това прасе! Фокс, не знам си, какво знаеш колко е голям? Фокс кой? Фокс, не знам си какво. Не знам какво е. Не знам колко е голям. Много. Как са видят кучетата? Да, бе, човек, трябва да се намерим. Знаме, брата. Много са. Някакъв полска ме гони. Полска. Да. Аз съм до магаро. Колко? Аз изядох поне 3 тълата. Верно ли е? Да, един Не съм раздробен. много петълата той е. Майко, виж! 600 точки! Мале, как да е 600 точки, ако не сте го чули? И ме фидват! Къде си, бе, къде си? Някакво... Фак! Не! Тълата Халбертон ще ме убие! Фак! Тълата Стейлер ме уби! Дето е на второ място, дет беше. Човек! Щях да стана 1000 и нещо. Аз бях 2000. Как ме отрепаха така малко? Ще видите в клипа, хора. Беше много рейдж! Сега знаеш колко малко точки са. А? Знаеш колко малко точки са? Колко? 96. Да. Колко? 98. 98. Да, вече 100. Ого! Аз съм 340... 353. Фак! Как го фитнах мазната! Аз съм при тълата Мабро. Той е на второ място. Аз съм при тълата, не знам си какво. Тълата, не знам си какво. Да, някакъв такъв като старче. С шапка. Магаро! Магаро ме изяде! Какво направи, бе? Човек, тамън се спаунвам и изяждам един. Уоу, това ще се види на клипа. Thank you, Peach. 102. Аз съм на 10-то място. Кой знае колко си? Мен ти ме ядат. Аз съм 1413 точки. Розов ли си? Не. Фак, раздробих се! Не! Един е на много малки, трябва да го изям. Скликни са няколко пъти, ако е Не, аз съм малък. Иначе съм 242 точки. Добре. Ще ме изядат. Да, изядоха ме хора. Колко саднах. Трябваше това да го правя. Опитах се да изям един. Добре, ето ги тези, където саднах. Бях на 10-то място, човек. И те... Знаеш колко малки съм? Какво ти става, бе? То ми задай. И мен... Край, бе, човек. Дай да се срещнем някъде. Ти се не ви. Дай да се срещнем някъде. Тия ботове на Агарио ще да ме изядат. Мен един ме изядоха. Ама те всички по мен ходят. Аз тук трябва да трепа ботове. Моля? Дай. Трябва ботове да стана голяма детка. Добре, клипчето стана 10 минути, човек.
Еми, добре Дай хора и това чай, още дай да го приключвам. Чак, сега. Дай някъде още 5 минути. Да, но трябва и да стана да правя едно нещо. И добре хора, това беше от мен, Неймар може и да снима и до скоро.